Медицинския университет Варна набира доброволци за ново изследване. Върху него ще работи екип от катедрата по биохимия, молекулна медицина и нутригеномика. Нашият екип работи с лечебни растения повече от 15 години. Първоначално тази работа започва с едно мащабно проучване на повече от 50 вида растения за търсене на антиоксидантна активност и наличие на някои основни групи биологично активни вещества. По-късно тази работа прераства в експерименти с клетъчни култури, експериментални животни, интервенция с хора с някои от тези лечебни растения. В момента фокусът на работата е върху базак. Предстои провеждане на интервенция с здрави доброволци, с прием на чай от плодове на базак. Там се очаква да получим данни, които да са в потвърждение на приложението на билката като имуностимулиращо и имуномодулиращо средство. Интервенцията ще включва най-малко 50 клинично здрави доброволци и тя ще бъде контролирана, т.е. този чай от плодове на базак ще бъде приготвен в катедрата по биохимия от нашия екип. Съответно и количеството, което ще изпива всеки доброволец, ще бъде еднакво за всички. В разстояние на 4 седмици, всеки ден, всеки от доброволците ще получава определено количество чай от плодове на базак. Преди интервенцията ще бъдат взети кръвни проби и проби от бокални клетки на лигавица от всички доброволци. Ще бъдат измерени базовите нива на маркерите, които ни интересуват и съответно веднага след приключване на 4-седмичния интервенционален период ще бъдат отново взети проби и измерени същите маркери, за да установим евентуален ефект на базака. При доброволци, на които сме давали чайове от изсушените плодове на базака, е установен подобряване на липидния профил. Също така, при последни изследвания в катедрата беше установен висока антиоксидантна активност и противовъзпалително действие, имуномодулиращо действие върху фракция от плодовете на базака, именно върху антоцианиновата фракция. Една от задачите по проекта и работния пакет, за който аз отговарям, цели да се изследва фитохимичния състав на базак, който е типичен за Балканският регион. Това е Sambucus ebulus. Освен това, Sambucus ebulus е много малко изследван. Данните за фитохимичния състав са изключително скъдни. Нашите предварителни проучвания показват, че той съдържа голямо количество и разнообразни по своята структура полярни съединения. Той съдържа стилбени, например резвератрол, съдържа хидроксиканелени киселини, съдържа антоцианини, това са катехин, епикатехин, епигалокатехин галат, съдържа също така флавоноли, различни производни на кенферола и на кверцетина. Предстои да изследваме и някои по-специфични за този вид базак активни компоненти. Има един възрастов диапазон. Той е доста широк в случая с тази интервенция, от 18 до 65 години. Основно изискването е да са клинично здрави, така че ние ще провеждаме и предварителна анкета, така че да се отсяват доброволците, да нямат хронични заболявания, метаболитни заболявания, автоимунни, онкологични и така нататък. Ще се провеждат и анкети, които ще проследяват хранителните навици на доброволците. И основно изискване, което ще се постави пред тях, е да не променят хранителните си навици, навиците си на живот, докато трае тази интервенция. Това изследване е финансирано от Фонд научни изследвания на Министерството на образованието и науката. Темата на проекта е изследване на адаптогенен потенциал на плодове от Sambucus ebulus във връзка с използването му като функционална храна.